събере, примерно, да си представим, че аз имам един сайт, имам регистрирани потребители. За да му предоставя на всеки потребител персонализирано съдържание, аз трябва да направя нещо подобно като YouTube и Google Plus. Аз трябва да знам той какво харесва, кои са му приятелите в сайта или какво е социален сайт. Кои новини гледа? Гледа много спортни новини, трябва да му изпратя един имейл, че има много спортна новина, примерно. Всичко това нещо е свързано с събиране на много информация, което е голям проблем от гледна точка на производителността на вашия сайт. Ако използвате споделен хостинг, събират толкова много информация, сайта ви доста бързо ще падне. Трябва да дадете пари за друг сайт. И въпросът е дали си заслужава. Но ако сайта ви е много посещаван, това е нещо, което трябва да обърнете внимание. И поддържа така наречените семантични данни. Out of the box. Не точно out of the box, е отделен модул, който се инсталира. Повечето от нещата, които Drupal ви дава за вашия сайт, са готови модули. Може да си ги свалите, да си инсталирате за вашата Drupal дистрибуция и всичко е 6. Но вместо да ви казвам всеки един модул отделно, има един модул, който се казва SEO Checklist, който ви дава един прогрес бар и напътствия какво трябва да направите по вашия сайт, за да оптимизирам за търсещите машини. И ви казва колко от всичките стъпки сте изпълнили. Тук отстрани може да си избирате, например, дали линковете ви да са с името на новината, дали да използвам семантични данни, дали да проследявам потребителите или не. И всичко има линкове към съответните модули, към съответните настройки на модулите. И просто е step by step да направите вашия сайт оптимизиран за търсещите машини. Drupal ни дава всичко. Но за да разберем малко основите на тези оптимизации, съм отделил няколко слайда. И те са в сила за всички, за всички системи, без значение дали е Drupal или не. На първо място са сложени чистите, така наречените чисти връзки или clean URLs на английски. И в повечето случаи, когато програмистът направи някакъв скрипт, ние виждаме един index.php, или contact.php и така нататък. Принципно за Google това нещо е много важно и не е препоръчително. В Drupal, когато отваряте дадено съдържание, то е с машинно име, нов, наклона черта, ID-то на даденото съдържание. И вместо да го... Това е реално всъщност какво се изпълнява, ако нямаме така наречените чисти връзки, а това е какво се преобразува след като пуснем чистите връзки. Но за Google също нот на корена черта 10 не говори нищо. Той не знае какво е. Трябва да отвори съдържанието, да види каква е новината и тогава да каже да, това е Еди. За да му помогнем, и е нещо много важно по принцип, самото име, което на дадената връзка или на линка ви, примерно от java.bg, наклонена черта news, наклонена черта новини, примерно, SEO session, презентацията за оптимизация. И това вече говори нещо на Google, и когато някой напише новини, презентация, може да излезете веднага, понеже ключовите думи са в самото заглавие на линка. Drupal ви дава възможност, в принцип, автоматично да се генерират тези линкове, така наречения Path Out модул, но той е също описан в SEO Checklist модула, така че не се мисляте да ги запомните всеки отделно, който ще ви показвам в момента. Той автоматично, когато напишат заглавието на новината, на база на заглавието на новината ми генерира този линк. Можете да си изберете, ако
категоризирате новините чрез под, също да го включи и в самия линк. Имате наклонена черта новини, наклонена черта категорията, наклонена черта името. И е още по-голубо. Но не трябва прекаляваме с дълбочината, защото това не е много. Другото нещо е, ако съм си инсталирал така наречения модул, който генерира автоматично имената, и аз отида и променя дадена новина, променя и тайпа. Това автоматично означава, че ще промени и самия линк. И стария линк не отваря нищо. Отваря така наречения 404 пейдж, само от фана. Крайницата не е намерена. За целта допълваме специални модули, които се движат, когато преименуват дадена новина, те винаги да редиректват към най-новото име и така Google не губи ранка на пейджа. Особо е казано, че този пейдж е доста важен. И вие смените тайтъла. Ако не го редиректнете, автоматично този пейдж отпада в Google. Защото Google не знае къде отиша. Този модул се грижи да покаже на Google всъщност къде е новия пейдж и да запази ранка. Ето, тук съм дал пример, какво точно се случва. Ако съм имал SEO session и съм променил само тайтъла на SEO, новия линк ще стане SEO и трябва да го пренасоча с 301 редиректи. Всичките тези 301 редиректи и така нататък, това не трябва да го помните, защото модули ще се приближат до вас. Друго важно нещо е да се опитате минимално да ограничите страници, които не може да бъдат намерени. Google има специални тулове, като Webmaster Tools, които ви показват колко такива страници имате. И принципно, ако не се грижите за това нещо, не е много добре. Това означава, че Google индексира някакво съдържание, изведнъж то изчезва и потребителите няма на какво да отидат. Да ви дам пример. Примерно някаква новина, която е за някакво събитие и след това събитие тази новина повече не ви трябва. Да ме стриваме от сайта. Вместо да получиме, че страницата не е намерена съобщение, ние е по-добре да направим така наречения редирект към търсачката в сайта ни, където да ни покаже нещо за събитието. И когато сме имали тази иерархия в линка ни, където имаме примерно обвинение, събитие и така нататък. Drupal може да отида на страницата за търсене и да потърси нещо за ключовите думи, които всъщност имате в линка. И да се опита да ви покаже нещо, някакво съдържание, което е релевантно. По принцип съм дал едни така наречения шаблон за имена на страници, които са валидни за Google. И то е логото на страницата без началото, след това сайт не има. Като сайт не има, който ще служи като бранд. И трябва да не е повече от 45 символа и трябва да избягваме думи като В, ако правим, ако статиянте ни на английски, да in, di, at. Това са такива думи, така наречените спиращи думи, които Google ги игнорира, така речи. Друго важно нещо е така наречения XML sitemap, карта на сайта. Ако отворите SEO checklist модула, там ще имате двата модула и са малко заблуждаващи. XML sitemap е един специален документ, който съдържа всичките линкове за вашия сайт, които Google ползва, за да не обхожда всяка една страничка в отделно във вашия сайт. Ако сте си направили един статичен сайт или гледали сте как става с HTML, направили сте някакво линка, някакво документа, без XML sitemap файл, който да съдържа линковете, Google е единствения начин да вземе вашето съдържание, да отвори страницата ви, да имате линкове, следва всичките линкове и всичките линкове да ги отвори, за да вземе си цялото съдържание за вас. По този начин перформанса
въздействието на вашия сайт ще падне, защото Google го обхожда постоянно. На всеки самия сайт мапа вие давате цялата тази информация на Google на готово от едно място и не се грижите толкова за перформанс. Друго ви дава този файл, не трябва да също да се грижите за него. Просто ви го споменавам, за да го знаете като терминология. Картата на сайта, така наречената човешка карта на сайта, е иерархията на вашето меню или на линкове. Ако е много голям сайт, естествено не може да има всичко, но да речем основните неща в вашия сайт трябва да са изобразени като иерархия. С сайтмап мобила. Също много лесно. Бързо само ще спомена, че всичките тагове, които са в Google като ключовите думи, описанието на сайта ви. За Facebook има специални наречени Open Graph тагове, които казват, ако някой публикува моя линк в Facebook, трябва да ми вземеш тази снимка, това описание и примерно съдържанието ми е филм и е за примерно под 18. Всичко това ви го казвате с тези тагове. Нещо подобно на семантичните данни, но има един специален модул, който Калян го спомена, който се казва MetaTags, който ви дава готово всичките тагове, които може да използвате за оптимизация. Семантичното съдържание също се поддържа. Има специален модул за това. И заради хубавата структура и архитектура на Drupal, това е много лесно, когато си добавяте много тип поле. Да речем, добавяме си Facebook поленце, което копипейства на Facebook линк и то YouTube линка. И автоматично на базата на линка записвате видео. Ние може да кажем, това съдържание е видео и това му е оригиналния линк. Това може да го индексираме на нашия сайт. Друго много важно нещо е следенето на потребителя. Колко от вас ползва ли и знаят какво е Google Analytics? Така не. И вас помогнете. Google Analytics принципно следи всеки един линк на вашия сайт, кой го отваря, кога. И съвсем скоро извадиха една статистика, отварят го хора от 0 до 10 години, от 10 до 20 години, които се интересуват това и това и това. И тази информация как я знае? Мисля, Google Analytics принципно, за да го гарантирате, вие слагате просто един скрипт, който ни изпраща тази информация. Това става, като сте логнати. Сте логнати в Google с Gmail акаунта ви. Google знае, общо взето много неща за вас. Много ще ви покажа. Защо? И може да се покажа тази статистика. Google много се интересува от това вашия сайт, колко е посещаван. И това е нещо много важно, защото че говориха, че това не дава голям приоритет на сайта ви. За по-напред, но всъщност дава доста голям, защото Google на базата на тези статистики определя колко е ценно съдържание. Има една специална статистика, колко хора са цъкнали на сайта ви и веднага са го затворили. Така наречения bounce rate. Това означава, че всъщност съдържанието ви на сайта не е чак толкова интригуващо за хората и просто са попаднали от някъде на вашия сайт. Не се го хареса да искате да затворите. Трябва да се опитате да ги задържите по някакъв начин. И Google на базата на тези статистики също показва колко напред да излизате, колко ви е хубаво съдържанието. На последно място съм сложил добавянето всъщност към търсещите машини, понеже това е процедура, която трябва да направите ръчно всъщност. Има варианти, в които автоматично, ако някой друг сайт има линк към вашия Google, може би ще го индексира. По-вероятно да го индексира. Но добавянето принцип на ръчна команда. Ако сте си направили чисто нов сайт, трябва да отидете в Google и да го добавите. В модула, който ви казах в началото SEO checklist, там ги има същите стъпки за повечето търсещи машини да отидете с линка, къде трябва да се добави
повечето от вас знаят Google Plus, ако имате сайтове, добавяйте Google Plus Page. Време е да си направите, така да си кажа. Това беше стейтмент на Google хората. Трябва да имате Google Plus страница и ви обясних преди малко защо. Те даже в повечето бизнеси на конференцията всъщност имаше оплакване, че Google са ви направили, вместо вас са направили сайт за Google Plus Page за вашия бизнес. Нали, и се получават дуплики. Така че Google налагат Google Plus страници. Така че са много важни и Facebook и Twitter да са не са достатъчни. В България, по принцип, Facebook е най-популярната социална мрежа. Twitter не е чак толкова, но Google Plus може би е най-малко популярната, но трябва да имаме Google Plus. Един въпрос или после? Може и сега. В Drupal 6 кода за Google Plus не винаги работи. Която е на страница, да се изведе на блок? Като интеграция? Да, пробвал съм с различните формати, които предлагат от Google, нали, да си вземеш кода. В принцип е възможно. Ако, значи има с социалните интеграции има един проблем, че понякога самите енджини много бързо променят комуникацията с тях, така да кажа. Това е една комуникация, която програмист трябва да каже. Като се извърши това действие, трябва да се вземе това блокче, да речем блокчето с тези плюсени харесвани, Google Plus. И Google реша, че трябва да го смени. И аз като програмист, ако не си променил модула в Drupal, няма да го получа. И се получава понякога ефекта, че всъщност не е толкова динамично променянето на модулите, колкото се променя самия Google Plus. Ако говорим за някакви малки блокчета, като лайка, най-добрият вариант е принципно да се вземе така наречения директен скрипт. Когато отидете в всяка социална мрежа, имате да си направите блокче и там почнете да имате скрипт. Ако не говорим за някакви много сложни интеграции, примерно с логин, с автоматично публикуване на статии, с такива неща, просто ви трябва лайковете в сайта, по-добре си вземете JavaScript-а, за да ви е мирна глава. Аз за него имам предвид. Да, значи в такъв случай по-добре си вземете JavaScript-а, допълно има блокове. Блока може да е чист HTML, да си обслужите блока и да ви имате. Вече там с стайлинга пак трябва да си поиграте, но това е почти 100% сигурно, че Google винаги се грижи да има универсал. Да, универсал. И както си говорихме за Google, че всичко събира, на тази картинка много добре се показва как Google събира всичко за вас и знае много неща за вас. Да, е много важно нещо на кого ги дава. Но искаме и не искаме, ако ползваме Android, Google знае къде сме. Ако ползваме Google Plus, Google знае какво харесваме, като сме логнати, какво търсиме. И да, и ни дава персонално съдържание. Така че това е нужда от трета по принцип. За нас, за Google е идеално, понеже е тотален контрол. Абсолютно. Ако не се е пегнал за това. Абсолютно, да, не се успя да се пегна. Черния хум. И общето, те се става на бързо какво представлява Drupal, къде помага с новите тенденции. И аз специално мога да кажа, че Drupal е оптимизиран за search engine. Така че дава ви инструментите, за да направите вашия сайт популярен. Но съдържанието зависи изцяло от вас, а то е най-важното нещо. Така че най-важният стейтмент, който много ми се набива в главата, Google беше, че трябва да направим съдържанието хубаво, а не да се опитваме да направим Google
кара по-напред, като правим ключови думи тук, там, някакви трикове. Трябва нашето съдържание да е хубаво за потребителите и Google ще се нагласи по нашето съдържание. Те постоянно се опитват да обновяват алгоритъма, за да направят така, че да разбират кое е хубаво съдържание и кое е лошо съдържание. Да, мисли като човек. Да, абсолютно. Защото повечето сайтове казват, аз искам оптимизация. А те казват, да, значи ключовата дума, която искаш, трябва да се повтаря нон-стоп. И почва. Нон-стоп. То е дразнещо, възвръщаващо, като започнеш да четеш. То е важно да се повтаря, но не е на всяко второ изречение. Да, в един момент може би това е било важно и хубаво ще го покаже напред. Но те казват, ние ще го променим след време. Няма да. Потребителя харесва съдържанието и стила написане, Google ще се нагласи по вас и ще ви изкара на вас. Но това е процес, който е доста е сложен, в принцип. И някой като дойде по програмисти или като хора, които правите сайтове за някой, или ако вие искате сайтове и отидете при човек и кажете, да дам 100 лева, искам да съм първи в Google, малко е трудно, в принцип. Така че благодаря ви за отделеното време и ако имате някакви въпроси, съм отворен да се отговаря. Ако не, по всяко време се сетите, докато сме тук, дори през Facebook, имате някакви въпроси и за програмиране и така нататък. Не искам да задълбавам там, за да не ставам скучен. На много теми на Drupal 7, като отвориш изходния код, първо се подредбата е зерната, значи думите, описанието и най-надолу в запарящия тах на кет е тайтъл фактически. Трябва тайтъл първи, дискрипшън втори, трети keyword. Това виж другото... Аз си го оправях от темата, де. Но да отбелязах, че на много теми така... Така са ги писани. Значи, тук не съм сигурен, не съм сигурен доколко това нещо ще има голямо значение. Има голямо значение, ако преди това имаме една такъв чаша с JavaScript файлове, с отстояване, друга не може да се чете. Защото Google има ограничение, нали, колко чете от сайта ви. Но, примерно, да речем ключовите думи, които всеки казва, че в един известно време вече, че ключовите думи са много важни. Трябва да имаме ключовите думи места. Вече в момента не са толкова важни. Но по-важното е съдържанието вътре в самия. Те се опитват да разберат съдържанието вътре в сайта. Да разберат вътре в сайта, трябва да го да процесна цялото съдържание. Или за да отварят цялото страница, за да си отваряш течки на се мога да пишете само семантичните данни, които мога да ги предоставите. Информацията, която е важна. Хора ще да речем имаме новина. Важното на новината, тайтъла, текста, каза, без значение блоковете от страни и Google, тях не трябва да ги прочете, не трябва да ги индексира. И казваме, това е новината, това е важно. Но, който смята, примерно, че е важно, тайтъла да говоря, естествено може да си промениш тема. Но тук пак идваме на момента с алгоритъм. Ние го оптимизираме за дадения алгоритъм, понеже примерно тази тема е много динамична, докато аз говоря, може да излязва някаква друга статия, която да го опровергава. Просто е много динамична. Сменили критерия. Да. Според мен е по-важно тайтъл да може да те е написан, да знаете така, че ключовите думи да са в началото. Да, ако си вадите на този алгоритъм. Мисъл, примерно, да си зададени първи CSS и след това да се върне. Това, което Калин каза, е много гарно. Тайтъл на съдържанието е важно да е написан правилно. Не като позицията на самия тайтъл. Абсолютно никакво значение няма. Абсолютно никакво значение. Тайтъл тага е тайтъл так. Абсолютно никакво значение. Защо сменяме на два тайтъл?
Но, примерно, получава информация, че това нещо е важно. Това е много важно за някакъв определен момент. Ние гледах големите как са го направили. Да. Всяка е тайтъл отгоре. Първи. И то по принцип, между другото, всичките JavaScript файлове е хубаво да се заредят надолу. След document ready. След като се заради документа, чак след това на JavaScript, но не винаги е възможно. Но принципно най-важното първо се зарежда. Това е в общи линии добра практика. Не, там. Тук имаше и друг въпрос. Доколко допълни MVC и какви други шаблони за дизайн са заложени? Малко болото. Значи MVC-то по принцип е... доста като цяло е... допълна за мен е MVC. MVC. А мога ли? Трябва ли задължително да се пишат идея на MVC или както WordPress може да си... Значи MVC по принцип... MVC-то е нищо повече от едно логическо разделение на кода. Да се опитате, до някаква степен Drupal MVC-то с така наречените теме функции, които са PHP неща, малко бъркват с идеята за MVC. Точно за това. Тъй за другите шаблони за дизайн, които са заложени, понеже плаща и това. Помислим абстрактно, те са опитали да отделят. MVC-то е да отделите логиката, презентацията. Примерно аз като напиша някакъв линк, логиката на моята програма трябва да определи този линк, какво иска да отвори. Ако има някаква логика да я изпълни и да ми го покаже. MVC-то, всяка тази, всички тези стъпки, опитва да ги направи по отделен начин. Мисля, презентацията на съдържанието да не зависи от логиката ви. И мисля, от тайтъл, който сте написал, също. И да няма логика в презентацията. Да. Между темплейт, че няма. Но, в група има така речените темплейт функции, които объркват много нещата, защото позволяват на програмисти като мен да напишат HTML с програмиране с PHP. И тогава MVC-то малко става едно... Нали, но в Drupal 8 тенденцията е изцяло само единствено HTML темплейти за презентация. Логиката си остава в Drupal, само темплейти. Да, чудесно.